стълбак. Това ще ни е търсенето. Виж как готино стана. Тук трябва да запуша. Wood Exchange. И какво тук ще търсим Iron? Няма какво да правим друго. Да, ние с Венци се върнем назад в Version Changer и аз така мога да търся Herobrine. Може също да... Може да направим 1, 2, 4 сервери с Version Changer, като се върнем всичко. И така. Днес ще кача 4 на това от C. Да, да къса. Не знам точно колко. Хо, колко сака къбълстъл имаме. Това може да е нещо като коренци. Малко коренци. Имам и най-дев. Да, кори. Ето така. Какво е за това? Това не. Чупка. Цупката. Ей така. Но трябва да го разширим още. Да, ето. Само трябва да го разширим още и да си направим кори. Хубаво. За добиване на камъни. Кори значи да се добият камъни. И ние това правим. Ето така и надолу, докъде стигнем, даже ако трябваше да запушваме, брок на сакирката. Тук изнота секси. Това е друго. Да, сетих се. Ето така. После ще оправим. Това е къща просто. Кажете ми, тази къща няма равен. Коринце, малкото ми коринце. Коринцето. Кори. Is not here. Is here. Супер. Хлебче. И как ги бъркам. Една за сълта бега. Кирка. Просто много дърво. Herobrine. Тук къде? Готово. Не готино така. Поне опции. Това е мюзик. На двете правя. Остана на едно пак. На 0. Хубаво. Илате. То било вече. Заспивайки зомбитата. Сега може да има скелети навън, където горят и могат за помощ. Сега виж какво ще стане с тях.
О, сериозно, много малко айрон е. Трябва да си взема, т.е. взема. Welcome to Bulwark Academy. Фермата ще си расте. Аз отивам да килвам, ако има нещо. Крипър! И паяк! И сепи! Какво вика, Майнкрафт пресека хората с тези мобове. В най-новата аз ходих на нея. Даже мога да направя нещо като клип за най-новата Майнкрафт. И къде беше това сега? Лак ще падне. Е розата. Какво става, бе? Сериозно, къде е това? В това другата страна, бе.